Здравейте, приятели! Днес ще правим свински пържоли с Air Fryer. Това са ни необходимите съставки за маринатата. Имаме 4 пържоли. Да започваме. Смесваме съставките за маринатата. Слагаме малко повече от една супена лъжица мед. Добавяме зехтин или олио. Добавяме сока на половин лимон. Разбъркваме, докато се разтвори меда. След това добавяме соевия сос. Добавяме и виното. Нямах червено, затова реших с бяло да се получи. Накрая добавяме малко чубрица и черен пипер. Разбъркваме да получаваме една хомогенна смес. Влагаме предварително измислите пържоли в маринатата. След като хубаво сме оваляли пържолите в марината, изсипваме останалата върху тях. Закупваме ги с нещо и ги оставяме в хладилника за няколко часа. След като са престояли известно време в хладилника, време е да сложим пържолите в Air Fryer и го пускаме на 180 градуса за 20 на минути, като ще наблюдаваме пържолите. На половината време обръщаме. Ето го и крайния резултат.